И здравейте хора, аз съм Триот и днес правя гилвей в Creeper PvP. Това е гилвей, който ще е за Pro 4. Фар 2, Sharp 4, Knockback 2, меч, 2 лега, 5 годенки, 12 слемвел, 64 голстон, малко хетки, спидки, стрелитки, файри, ригенки. Питали сте, не съм снимал отдавна и ще да направим гилвей така. Значи, как се запишете за giveaway, пишете запис и името в сервера. Но запис Триот, както се пише в сервера. И тегля giveaway на 240 сабскрайба. Толкова, не знам, нищо чак толкова много абонати от този giveaway. И да, това ще са самите материали, които пак после мога да добавя още нещо, примерно ще почники или някакви други материали, примерно за почники или нещо друго ще видя. Ако не сме кой знае колко ми развити. Ти тук са на своя работите. О, те му скоро материал само за Creeper. Това, че има повече годинки от мене. И да, това беше от мене. Как се пишете запис. Опа. Запис. Примерно така, както е моя ник. Или примерно Динко 54 примерно. Както ви е никакъв игра, така пишете записи никакъв игра. Тегля на 240 абоната, в момента ще имам 218 някъде там ще бяха. И да, извинявам се, че пак не съм качвал от време. И да, това беше от мен. Записвайте се и късмет на всички. Hey you! Yeah, you! Do you like this video? There is a button. It's a very sexy button. It says subscribe on it. I wish I could click on it, but YouTube won't let me. Damn fuckers.